Здравейте, днес ще се потопя в огненото изкуство с въртене напой с огненият артист Пламен. Здравей, много ми е приятно. Как си? Добре, надявам се да ми покажеш историята на огъня и това как ще се превърна в огнен артист някой ден, може би. Дай Боже, пожелавам си. Готов ли си сега за тренировката по пой? Ами ако ти кажа, че съм готов, ще те излъжа, но нека започваме. Добре, като всяко едно нещо от първото начало, нали? Ето това представлява огнения пой, но това е тренировъчният му вариант. И като всяко едно начало трябва какво правим първо? Да разгреем малко. Много е важно да разгреем. Загреем малко ръцете, малко кръгове на ръцете, защото е важно, хубави кръгове назад. Леле, какви затворени ramена. На физарядка в училището. Първото нещо, което се учим, когато въртим пой, ако искаш да се завърти напред. Чакай. Да. Първо се научи да въртиш напред. Поя се върти напред. Значи мисля, че колегите ще ми се смеят доста. Виж сега, не могат нищо да ти кажат заради цвета на поя и тениската, така че... Така и се върти, опитай да въртиш назад. Чакай. Точно така, добре. Дай сега да сменим малко поя, защото може би той ти е малко по-тежък. Няма да ти ходи толкова на аутфита, но сега сложиш ще ти е по-лесно, една идея. Айде да пробвам пак лявата и дясната само да въртим напред. Чакай. Напред. Да. Добре. И другата ръка. Виж, това ти е по-лесно. Тежестта в началото е много важна. Имаш координация, което е добре. Много бързо ще го научиш. Има преди, че това все пак иска постоянство. Иска и уроци, иска и неща. Така че с удоволствие те каня на курса, за когато имаш време. Ще и за домашно. Около 15 години се занимавам с операторско майсторство, занимавам се с режисура, правя най-различни формати. Тоест, това ми е нещото, което себе изразявам себе си. А огнените изкуства, те вървяха паралелно с годините. Те са може би от и те там 12-15 години, но първоначално тръгнаха абсолютно като едно хоби, което в последствие го превърна в работа и реших да го надграждам, да събера знанията си от режисурата и знанията си от огнените изкуства, да ги съчетая в едно, за да започна да правя, както се казва, истински спектакъли, перформанси и да правя представление със смисъл. Това ми е идеята. И знаеш кое е най-готиното? Когато е такова, някога тренираш, правиш най-различни неща и в един момент нали, то не винаги става от първия път, гледаш го, променяш го, някога връщаш от начало. Обаче накрая като го направиш и като видиш погледа на хората, това е някаква супер яката награда за теб самия. Никой не оценява, никой не знае ти какво си свършил, нали? Хората си мислят, че то просто отиваш, заставаш, въртиш там някакъв уред 3-2 минути и го свършиш, защото преди това са виждали. Обаче, когато го видят завързано, съчетано с музиката, разказано в една хубава история, не ти кажа оценяват, хората го разбират. Как се запали по огъня ти? Кратката версия е, че едно лято много обичам да ходя на палатки, на морето и аз бях наистина малък, мисля, може би някъде на около 20 години или по-малко. На морето видях просто две момичета, те не бяха българки, въртяха пой, огненото кълбо, което малко по-късно ще ви покажа. Видях го и бях супер много привлечен, какво е това нещо и искам да отида да видя. Чух свистенето на огъня, как свисти. И това беше момента, в който се влюбих. Година по-късно, една зима по-късно, извинявам се, направих си тренировъчен пой от едни дълги 7-8 чорапи, пълни с боб леща вътре, каквото намеря, изпочупих целият апартамент и това бяха първите ми стъпки като огнен артист. Репетициите, тренировките са неизменна част, това е като всеки един спорт, като всяко едно изкуство, ти не можеш да влезеш и да кажеш аз съм артист, но това е най-важното, първо да се научиш. В момента, в който се научиш, то е себеизразяване. Развива координацията между лявото и дясното полукълбо на мозъка. Помага много за концентрацията. Ти казваш, трябва да се научи на теб. Колко време ти отне да се научиш и кога се почувства готов? Кога се почувства готов, не знам, то може би никога не се почувства човек готов. Знаеш ли, че до ден днешен има моменти, когато идем на сцена, едно такова, това ми е останало чувството, където ми трепери отвътре. И след 3-4 година
реших, че искам да се развивам това нещо, много ми харесва и е време да отделя малко повече време от свободното си време, за да разпаля това изкуство, както се казва. Въпреки страстта към огненото изкуство, безопасността е на първо място, както за Пламен, така и за всичките му ученици. Много е готино да гледаш нещо отстрани. Като артист, моята работа е да го карам да изглежда много просто за хората и много лесно, че се случва, но съм абсолютно против някой да пробва в домашни условия каквото и да пали, защото иска си подготовката. Огъня може да е приятел, но той е враг. Наскоро стартирам един курс за начинаещи по въртене на пой. Абсолютно начинаещи. Всеки, който смята, че иска да се пробва, може да се запише и да пробва на този курс. И имах много разговори с родители, които ми звъннаха на тинейджери, младежи, просто разпитват, нали, какво се случва и аз точно това обяснявам, че в курса се тренира само с тренировъчен пой. Имаме специална лекция за безопасност, имаме, нали, учим различни етапи на движение. Няма как да не те попитам колко струва да си огнен артист в България. За да правиш изкуство, трябва да вложиш нещо в себе си. В България е много трудно да се занимаваш с изкуство и да се издържаш. Ние влагаме изключително средства в костюми, влагаме изключително средства в огнени уреди, имаме версии с светлинни уреди, нали, съответно, която е LED технология, която може би не е никак ефтина на пазара. Влагаме нещо, което се нарича безценно време. Отплаща ли се времето? Ти сега ме заби с този въпрос. По идея си нямам. От твоята гледна точка, струва ли си всичкото това време, което си прекарал в залата, ни по улиците, за да представиш това, което всъщност си ти? Огъня. Струва си, всяка една минута си струва. Смисъл, и да мога да го върна назад, пак би го повторил. Струва си, не за друго, защото, пак казвам, това аз работя хобито си. Това ми носи удоволствие. Огненото изкуство, себепознаване и възпитание или клечка кибрид? Интересен въпрос. И двете. И двете е огненото изкуство, защото първо, за да се научиш, то първо дисциплина. С който и огнен уред да захванеш, ти първо следва дисциплина. Дисциплината да се научиш, дисциплината да влагаш време, енергия, да се научиш да правиш номерата, след това наново да ги учиш, когато ги учиш с огън, защото нямаш право на грешка там, и клечката кибрите, защото ти трябва винаги искрите да палят, защото това не изгасва, смисъл да не се отказваш, ами винаги да те дига нагоре и нагоре и да знаеш, че има за какво. Има ли място огненото изкуство на сцената в България? Аз смятам, че има. Огнените изкуства набират популярност. Ние не сме толкова много огнени групи, така да ги кажа, формации в България, които мисля, че добре се справят, помагат за популяризирането на огненото изкуство и смятам, че има място, защото е нещо различно, нещо интересно и нещо уникално. Благодаря ти за този разговор и ти пожелавам успех в огненото изкуство. И аз много благодаря.